За трета поредна година събираме къщата от нашия град. Събираме това, което става извън познатите туристически маршрути. Малко известно или неизвестно. Дали това не е истинския град? Включете се и вие, споделете спомени, снимки, любов. Фестивалът завършва през лятото с награди за най-интересните предложения. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив. Предлагайте, оценявайте в ефири по пощата, виждате адресите и телефоните. Пловдив все повече започва да изглежда така. Е, имаме любими места, по-различни, където се разхождаме. Или водим гости. Има обаче и един друг Пловдив, малко познат, красив и романтичен. Пловдив на старите къщи от първата половина на миналия век, когато заможните пловдивчани са искали техните къщи да не си приличат, да носят, ако щете, човешка индивидуалност. Една пловдивчанка, Ина Краева, обикаля града и снима тези шедьоври. Ето десетина къщи от нейната сбирка. Една къща почти в центъра на града, до Берьозка, с неоточнена собственост. Изглежда изоставена, но и в това има особена красота. Божиловата къща на улица Мали Богдан пък е пред срутване. Тя е дело на прочутия архитект Камен Петков. Била е обзаведена с виенски мебели. Гости на прочутите чифликчи са били министри и индустриалци. На стените още си личат изящни фрески. Наследниците нямат средства да възстановят сградата, доколкото разбрахме. Тази къща се намира на две крачки от булевард Руски, на Филип Македонски 27, зад заведението, известно като Супичката. Тази къща е една от последните оцелели архитектурни шедьоври на булевард Руски. Може да я откриете на номер 104. Малко останаха подобни къщи. Изместиха ги грозни кооперации. Къщата на Драган Цанков, 33, е била собственост на Димитър и Александър Гашарови. Издигната е през 1934 година по проект на архитект Христопеев. На отец Паисий, 22, се намира една позната на всеки пловдивчанин сграда, над аптеката, както е известна. Но не всеки се е вглеждал в изящната й архитектура. Тук живееше до края на дните си актьорът Димитър Панов, Бай Пано. Къщата на Христо Геданов, 21, се свързва с Едмонд Вакаро, човекът, на когото дължим изградата на кино Екселсиор. А тази къща е на 6 септември 151, на ъгъла с Райко Даскалов. На другия ъгъл беше аптека Марица, която не оцеля. И още една интересна сграда, известна като къщата на Мицови, на Гурко 16, над Одеона. И накраява продължава да обикаля и да снима. Дано повече хора да се вгледат в колекцията й. Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по tv@abv.bg, на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив.